Мико, труден матч, просто началото беше ужасно и това, това до някъде беше матч. От първата минута до кафе е такова катастрофа. Това казах и на Мария. Нямам никакво обяснение за случайно. Абсолютно никакво обяснение. Абсолютно нелогично. Като матчи, които играем е добре. Може би не знам, пренавиха ли се, нямам представа. Пълна бъркотия. Имахте труден момент, може би още преди няколко дни с контузията на Алан Арне. Доколко това се отразява на играта на отбора? Не искам да се извинявам с това. Той не липсва определено. Няма равностойни играчи, които да го заместят. Предния матч с Бургас отбора игра много добре. Днес просто не се получиха нещата. Тотално изпълняхме указанията на противоположното. Не знам на какво се дължи. Може би бяха дали пренавити в момента, в който ЦСКА отвари разлика, веднага нещо си изгубиха. Няма обяснение, честно. Говоряки за пренавиване, ако матчът пък не беше в тази зала и нямаше толкова силна атмосфера, може ли това да ползвам ЦСКА, може ли това да наклони весните повече към вас? Не, вижте, при всички положения ЦСКА играят в тяхната зала, с публика нормално е. Не знам, може би малко бяха стъписани, но за мен това не е оправдане. Това не е оправдане. Един основален спортист не трябва да играе при всяки условия. С един Алан Арне в състава, можеш ли да се различи нещата с оглед на това колко е важна позицията на преглитера? Вижте, не мога да гадаме какво ще се случи. Факт е, че той не липсва и ще ни липсва още дълго време. Ние трябва да се справим с този състав, нямаме възможност да го заместим с нови играчи. Това е което разполагам, виждате. Даваме шанс на моите играчи влизат и ние просто не мога да издържим на темпото. Така че и това има някакво влияние. Освен това, всички чудом от треньори и играчи, че в тази дела се играят. Не, трудно е, защото залата е малка, виждате, залата е малка, некомфортно е за гостуващи отбори. Като тренираш всеки ден тук, се чувстваш комфортно. Рибовите са леко по-твърди, но това не е оправдание, аз ви казвам, това е никакво оправдание за този матч.